Казвам се Ралица Тодорова и съм юрист по образование, адвокат по професия. Практикувам основно в областта на гражданското и административното право. В момента съвместявам адвокатската професия с отговорността да бъда председател на Общински съвет Каспичан. Считам, че с опита и познанията, които имам в областта на местното самоуправление, мога да допринеса за усъвършенстването на законодателството в работата на местната власт. Вярвам в доброто, а за да се случва то, трябва да е осъзнато и поискано от сърце. Това е причината да се ангажирам с обществено значими каузи. Приемам като личен ангажимент завършването на възстроящия се храм в град Каспичан, изграждане на адаптирана архитектурна среда за хората с увреждания. Социалната ангажираност на активните млади хора и оптимизмът за изграждане на по-светло бъдеще са мотивите ми да виждам смисъл това, което правя. Основен акцент за мен е развитието на туризма и утвърждаването на област Шумен като туристическа дестинация, подобряването на туристическата инфраструктура, възстановяването на голямата базилика в Плиска, изграждането на екопътеки, туристически маршрути и чиста околна среда са гарант за успеха. Ще продължа своята работа по проекто Закона за великите български столици Плиска, Велики Преслав и Велико Търново, на който бях един от вносителите в 43-тото Народно събрание. Ще насоча всичките си усилия, за да допринеса за развитието и утвърждаването на България като правилно функционираща правова държава. Вярвам, че процесът е двустранен, а промяната зависи от нас. С номер 5 в интегралната бюлетина можем да дадем шанс за бъдещото развитие на България и сложим ред в хаоса. Купуването и продаването на гласове е престъпление.